Сега ще ви покажа една супер лесна, уникално вкусна, невероятно екзотична рецепта, използвайки моя най-любим продукт на Крина. И това е императорски ориз. Страхотно полезен е първо. И вие знаете, че аз съм посланничка, аз съм адвокат на здравословните суперхрани. Е, това е ултиматната суперхрана. Искам да видите за какво става да погледнете този цвят. Когато говорим за ориз и когато говорим за стандарт, това е златният стандарт на ориза. Това е най-вкусният ориз, това е най-полезният ориз, това е ориз-герой. Това е ориз, който ви подобрява във всяко едно отношение здравето.